вестници и главните редактори и техните заместници. Всеки пише за всичко, а от нищо не разбира. Толкова е гнусно, че не ми се коментира. Не ми говорете за закони и конституция. Тази държава всичко е. Чухте, нали? Конституция. Такива журналистки само да искате, още не са я качили в джипа, а тя вече посяга и сваля му ципа. Такъв е живота. Поздравявам всички вестници и главните редактори и техните заместници. Всеки пише за всичко, а от нищо не разбира. Толкова е гнусно, че не ми се коментира. Не ми говорете за закон и конституция. В тази държава всичко е конституция. Кметът от Терзия дойде на махалата спокойно и... Неофициално! Няма писменост! Само с думи! Дойде спокойни и си тръгна! Никакво решение, нали? Кой е кмета на всички райони? Имаме 24 общини! 24! Няма место! И ние парцелни ни дават! Това не правят! За украинците апартаменти, хотели, а на нас кучета! Кучета ги поддържат на нас! Ние сме тук хора! Порастахме тук, аз съм на 62 години, тук съм роден от това квартал! Тук съм роден. А те какво подигравки си правят с децата? Децата спят навънка. Да чистим от чистотата, да ви чистим райната, да чистиме това, да ви ставаме роби, за като глали сме тук. И не държат тук в бахалите, само когато има избори, да дойдат да ни дават вечностета и хлебки, да гласуваме. За това не държат тук по диетата. Не стойте за телефоните, имаме алтернативно решение. Ние всички имаме алтернативно решение. Какво е това решение според вас? Господин Терезиев всичките го знаят. На срещата на 7 бяхме и ние. Аз също бях. Предложих им решението. Искаме общински парцел. Да ни го регулират. Ние ще си направим мобилни къщи, ще съберем пари, ние сме работливи, ще си направиме. Не искаме нищо даром. Като няма алтернатива, няма свободни апартаменти и на нас не е ясно, всички хора чакат. Искаме общинско място, искаме парцел, да си построиме ние къщи, да сме за пример пред цяла България, защото цяла България ни плюят. Цяла България ни плюят, искаме и ние да видят някакво, че направим. Всички казват да излезнем на свободни квартири, да си плащаме наем. Никой не ни иска. Ако ви предложат да отседнете в кризисен център, това ще бъде не може с 3 деца. Кризисен център 2 на 2 стая. Общи тоалетни бани. Аз съм с 3 деца и жена, 5 члена семейство. Вие ще живеете ли в 4 квадрата стая? Това решение ли е? Вътре всякакви наркомани и клошари. Мета Бранчовски обещате, че ни дават личните. Бранчевски ли е Бранчовски? Искаме Бранчевски тук! Мошеник! Искаме среща с много тук да идва! Ние искаме Бранчевски, искаме Терзиев да идва! Главният кмет! Главният кмет идва! Терзиев да идва! Терзиев! 24 общини са! А трябва да сме най-уважавания народ. Искаме решение!
Ние знаеме, че, както казва господин Бранчевски, общинските жилища не са бомбони. Ние не сме в детската градина да ядеме бомбони. Ние искаме жилища, така както дойде и ни премахна къщите, преди да ни предупреди и да вземе някакво решение за тия хора, така искаме сега да ни настани някъде, не в кризисни центрове. Ние не сме помяри, ние не сме клошари. Не можем да живеем с наркомани. Жилища няма, парцел да ни дават. Димитринка Кирилова се казва. Защото 24-ти ден, всеки ден чуваме само лъжи от голяма община, от всякъде. Идват и ни лъжат. 24 дни нашите деца спят навън. И ние имаме алтернативно решение на срещата. Голяма община бяхме и ние, аз и Бойко. Предложихме им да ни дадат общински парцел, на когото да си плащаме наем. Ние ще си купиме, ние ще се организираме, ще си купиме мобилни къщички. Имаме фондации, които искат да ни помогнат. Има хора, които искат да ни помогнат. Единствено, който не ни помага, това е държавата. В квартала не искат никой, а Бранчевски иска там да настани в кризисния център целият квартал, те са 200 човека. Възможно ли е това нещо, след като квартала не иска? Какво ще се случи там? Колко души към момента са без подслон? 43 семейства. 43 семейства са навън. И с двете стаи в кризисния център 2 на 2, господин Бранчевски, всички медии го снимат и всеки път казва едно и също. Настанил съм ги, показва някакви документи, настанил съм ги, те не искат. Може ли 200 семейства в 3 стаи да отидат и да живеят там? С една обща баня и тоалетна. Искаме да ни дадат парцел. Голяма община трябва да вземе решение. Не се ли случи това до 5 дни? Викаме си багери и чистиме на същото място и се